Какво става, братлета? Аз съм Редман и в днескашното видео ще разгледаме топ 10 на най-евтините коли в света. Ако си мислите, че вашата кола е ефтина, то тогава тези ще преобърнат вашите стандарти. Така че ударете по един лайк и се насладете на видеото. На 10-та позиция се нарежда Морис Минор. Колата може да бъде ваша за сумата от $12,500. Да, не е наистина ефтино, но което е важно за нея е, че създателят ти, когато я пуснал на пазара и погледнал в числата, видял, че губи по $168 на всяка една продадена кола. Следващото поред е Daihatsu Aira, която е индонезийска кола и може да имате за $6,386. Това, което ще намерите под капака е 1 литров 3-цилиндров двигател с автоматични скорости. Нищо по-специално. Следващата ни кола е Fiat Topolino 500. Може да имате тази прекрасен двуместен автомобил за невероятната сума от $5,434. Този автомобил е каран през Втората световна война от италианските началници, да кажем, и са продадени 520 000 бройки, което е невероятно. Peugeot P50 се нарежда на 7-ма позиция в нашата класация и може да имате този невероятен едноместен автомобил за нищожната сума от $4,420 отново в долари. Това е най-великата кола за каране в града, правена някога на планетата Земя. Сигурно си спомняте колата от старите военни филми, тази с по-изпъкналия, не, по-вдурнатия капак отпред и по-изпъкналата задница, 4 колела като на колело. И да, тази кола всъщност е в нашата класация и модел е Ford Model T. Знам, няма логика, но може да има тази кола за $3,895. През 1929 сте могли да имате в какъвто и да е цвят, стига да изберете бял, черно. На 5-та позиция се нарежда една кола с малко странно име и то е Запорожец. Вие може да имате тази прекрасна кола за малката стойност от $3,551 или просто да запазите парите и да се насладите на още малко безопасен живот. За следващата кола важи правилото хубавите неща идват в малки опаковки, а именно Eshelman ASC, която може да бъде ваша за $3,455. И да, наистина в нея могат да се возят двама човека. Със своите 3 конски сили тя може да достигне до 25 мили в час, което е равно на около 45 км някъде. Но все пак има фарове на батерии, така че Bannerboy Bugboard взема нашата 3-та позиция. Ето виждате на снимките, това според мен не е точно кола, но отново ще бъде включено в нашата класация, така че не се оплаквайте, моля ви се, и може да имате за $3,152. Втората позиция бива заемана от нашата Tata Nano, която за размерите си наистина отговаря на своето наименование. Вие може да имате тази кола за $2,598. Тя е избрана за най-евтината кола в света, но все пак е само на втора позиция в нашия лист. Бъдете готови за това, което ще видите на номер 1.
И най-евтината кола в света е Kia модел 2007. Вие може да имате тази кола за без пари. Да, много добре ме чухте, за без пари. Но условието е, че трябва да си закупите Kia модел 2008 година. С това приключваме нашето видео за топ 10 на най-евтините коли в света. Ако ви е харесало клипчето, моля дайте по един палец нагоре и се абонирайте, за да видите още подобни такива клипчета. И моля ви се, дайте някоя идейчица долу в коментарите, за да знам какво искате да видите за напред. Благодаря ви, че гледахте, аз бях Рендъм и от мене чао! Wow.